шанса на Пловдив за европейска столица на културата? Доста голям. Ще стане ли Пловдив столица на европейска столица на културата? Надяваме се. Трябва. А ще стане ли Пловдив столица на културата? Ми надявам се, дано да стане. Какви са му шансовете според вас? Не знам ли. Много изостана напоследък в сравнение с София. Всичко е в София вече. Много трудно ще стане. Те хубавите работи стават бавно и трудно. Не вярвам. Какво е нужно на един град да спечели? Много неща. Ние сме много назад. Мислите ли, че е нужно да има такова място в Пловдив? Защо да не е нужно? Това е образователно нещо, което винаги е от полза на човек. А какво мислите за Пловдив, европейска столица на културата? Има ли шанс за Пловдив? Мисля, че още много трябва да се борим за този момент, ако трябва да бъда искрена. Добре, благодаря ви много. Приятен ден. Става въпрос за този музей, който се открива утре. Не съм много сезната, но... Ми нищо, просто мнението ви. Въпросът е следния. Има ли според вас нужда от повече място за култура в Пловдив? Ами, според мен в Пловдив, въпреки че има много места за култура, няма да навреди да се създадат нови места, където да се показват всякакви такива културни ценности. И според вас нужда повече пространство за култура в Пловдив? Естествено. Това е най-културният град. А има ли шанс да успее кандидатурата на Пловдив за... Би трябвало да се прибори общината. Зависи от общината. А от гражданите? И от гражданите, разбира се, най-вече. Утре се открива музей на архитектурата тук. Да, чук за него. Приветствате ли тази идея? Приветствам, разбира се. Чудесна инициатива. Чудесна. България има нужда от ново музей. Да, аз искам би. Завтра буде откритие. Откритие? Да. О, клас. 5 часа. 5. Аз искам прийти. Утре се открива тук музей на архитектурата. Виждате, голям погад. В тази развалина. Да. Вие бихте ли го посетили? С каска, да. 681 е създадена България. Значи 700 години преди това този град е съществувал и още 2000 преди това. Кой може да не претендира изобщо, че по някакъв начин не е взел културата? Ние сме я дали на останалите. Това е истината.